Време е да откриваме сезон. Пат Методи. Язмото от тази страна нагоре. Е там. Стара Загора. Е тук стартове, финали, чудеси. Подготвят се нещата. Ние сме малко по-раничко. Сега ще вземем пакетите. Повече стълбички, повече категории. Но това е. Мръсник, бута се! Мръсник и се бута, нещастник! Само бутане! За тебе само бутане! Карам път 5 км в час. Идваш я? Я, какво става тук? Тебе пава, върти ме. Ей, трябва. А, тук ще минем към средата. Я, као. Какво нещо не бех виждал отдавна. Така, цъкаме си на средно положение. Шока. Ма цъкай, бе, баба ти си гледа маркировката. Ти сигурно обърках някъде. Тип, верно ли? А? Обърка? Я погони да си обърка. Вижте, маркировка. Обърках ли бе? Сам бе. Някъде и обратен завой има е тук, наблизко. Ето има обратен завой. Мамка му дайба. Как се прецаках? На спускането долу не обърнах завоя. А, не, наляво не зави. Не. Ами аз мях там с 50. Кажи, що нема човек там? Да, има една стрелка само на земята. Да, че я види баба ми. С потните очи. Никакъв шанс. Не мога другаря Парванов. И трябва нека тук да го замести с глупостите. Макар и на опашката на състезанието. Той последните години е на челото. Ето тук виждам, че е надясно. Ще откарам с пет. А не бе, от тази жега е умрел. Давай, крал, нивата е дълга. Ела бе, Судилчо. Ела тук на дълъщо. Пак да не ми извисячо някакъв завой. Пахте завой. Чаква толкова да спираш. Не трябваш, явно. О, гръмнаме ги краката. Покоиме топката. Магнезия да си свърши работа. Е, ба си нама.
Айде бе. Айде бе. Тук бе. Ела тука. Абе, ела тука бе. Отляво минава. Това спускане. Аз ти ме дърпа да дофана някой дебел. Аз надолу съм по-бърз, съм 200 кила. Легло! Абе, дръж бе! Да
Аз никога не съм карал така. А, то свърши. Ебаче. Много хубав сингъл так. Кой път го правим това, да не мога спрем? Забранявам ти на спускане с 50 км в час да правиш обратни завои, без човек. Идва на 8-я час с каса бира. Какво направи, бе? Детето застанах, то баща му зарезал. Коя гума спука? Детето го зарезал, баща му прегря там. Аз то по... Радо! Аз не пукам гума, аз аде, аз съм стока отворен. А? Секов е виновен. Секов. Той ми я треска толкова. Ма аз ти обясних, о ти го слушаш него. Слушай мене, слушай. Слушай мене да преуспееш около езен.